Здравейте, добри хора! Аз съм Лора и станахме на 6 месеца. Така че днес ще ви разкажа какво се промени по принцип за последните 2 месеца, между 4 и 6. Но като цяло имам си половин годишна бебе. Оле! Направо не мога да повярвам кога сега бях в болницата и сега вече имам бебе, което ми реагира, усмихва ми се, в момента мрънка и се опитва да заспи. И като цяло, да, просто е страхотно. Това няколко пъти вече го казвах. Много е хубаво да си майка и да... Като цяло всичко свързано с майчеството. Може би изключвайки пандемията, просто защото... страх си ме да я изкарвам. Изкарвам я, може би 2 пъти седмично. Но просто много странение от хора, много... Имаме парк за радост, много съвсем наблизо и просто ми е удобно да я изкарвам, където няма толкова много хора, но бабите и дядовците изпускат лелите и като цяло би било съвсем различно, ако не бяхме в Global Pandemic, а беше просто нормална година, но все пак за мен това е страхотна и хубава година, unlike много други хора, за които не е. Но както и да е, пристъпвам към списъчето с неща, които се промениха. И бебета продължава да мялка, ще я чувате, съжалявам за което, но тя ще си заспи. Уча я да си заспива сама. И тя си заспива сама, просто си примрънква и се оплаква и после си ляга и си заспива. Спи по корем, всъщност мога да ви я покажа. В момента се вижда петънцето и на... но да. Сега ще легне след малко. Спи си по корем и си полягва. Сега като заспи ще ви покажа. Но да, на 5 месеца направихме ваксина. Беше последната, беше изключително... Не искам да кажа травмираща, но беше болезнена. Бяха 2 инжекции, като едната беше няма проблем, супер много лесно се успокои от нея, но втората беше изключително болезнена и като цяло ни трябваше някакво време да я успокоим и тя си поплака и всъщност след това, като ходихме следващия път на преглед, защото ние ходим на всеки около 30 дена, като ходихме на консултация, просто беше изключително стресирана в колата и по пътя и като цяло беше стресирана, за да не й се случи отново болката. В крайна сметка не й се случи, защото последната ваксина е на 5 месеца, следващите са вече на 1 година. Така че от тук нататък ще ходим до доктора, но няма да е за лошо. Дано да не го свързва все с нещо лошо. Трябва да пусна котката. Извинете ме. Да. Оттам нататък започна да се смее. Много хубаво се усмихва. Няма го този джигъл, както казват на английски. Няма го кикотенето. Когато искам много да се разсмее, прави... И толкова с това е. И ние знаем, че това е... Ето, мога да я покажа сега вече. Ето така спи. Полегнала, като голям човек. В момента от другата страна си цоцка пръста. И така си спи. Аз смятам, че е много удобно. Аз много обичам да спя по корем. Така, не може да се смее, не може да се киска още, но се смее хълцайки. Хваща абсолютно успешно, когато и подадеш нещо. Примерно, подаваш нещо, тя си идва, хваща го, хубаво, държи го. С тая ръка се опитва да го хване, предава си го. Доста адекватно. Хваща и предава. Седи седнала с подпиралка, със сигурност си седи колкото си иска, не е проблем. Има си стол вече, от който я храним. Ще кажа и за захранването.
Но ако я оставя на земята, постиваме едно много дебело одяло с чашавче отгоре, все пак да ни влизат излишни косми в устата. Но като я оставя там, седи, подпира се, клати се, но може би 30 на секунди до една минутка издържа и после пада на някъде, така че още е съвсем не може да седи сама седнала, но може да седи подпряна, никакъв проблем. Вече сме мастър на обръщане от гръб по корем. По-трудно ни е да се завъртим обратно. Това, което тя прави обикновено е завърта се по корем, след това се завърта наобратно, след това пак се завърта по корем и така и всъщност си прави едни превръщания, стига от едния край на чашафа до другия. Но това си е нейният начин за преместване все още. Храненето се увеличи като количество. Правя 210 мл вода с 7 лъжици. Млякото ми е на тьопфер. Не съм приготвила в момента, за да ви покажа, но на тьопфер буквално до преди 3-4 дена използвах тьопфер единичка, което е за преди 6 месеца. И от 3-4 дена ползвам двойката, която е за плюс 6 месеца. Тя направи 6 месеца вчера. Така че продължавам да и правя 200 мл вода с 7 лъжици, което става около 230-40 мл количество. Мляко, което тя пие 4 пъти на ден. И междувременно с обедното хранене вкарвам пюре. Пюретата ми са на Хип и на Гербер. Имам отделно клипче за това. И пюретата вкарвам малко, по 3-4 лъжички, то от нейната мъничката лъжичка, която е бебешка, с която я храня. Така че едно пюре може би на 3 пъти, а пюретата са по 120 мл, горе-долу. Разбира се, увеличавам количеството, но все още аз я захранвам от миналия понеделник, което е седмица и 3 дена. Така че това е за пюретата. Все още ходим по голяма нужда веднъж на ден, пишкаме по много пъти на ден, за което се радвам. Не иска да пие вода, просто абсурд. Днес, снощи всъщност четох, че има как да сме на вида на водата и да пробвам, затова ще купя от тези бутилираните бебешки води. Имаме във Визвиталис Пловдив, предполагам, че има на много други места, предполагам, че и в Кафланд има, трябва да погледна. Но да, като цяло ще купя бебешка вода, за да видим дали ще я пие, защото била малко по-сладка. Нормалната преварена вода, която преварям от каната, не е сладка и като цяло не е хубава. Аз също не бих я пила. Аз обичам водата да ми е сладка. Така че това. Не са ни започнали зъби да растат. Започнало е неудобството от това, изключително слюноотделяне и изключително стракане с челюстта на дали си смучи пръстите или някакви играчки, каквито и да е. Тоест, на път са зъбите, но още не са се показали. Трябва да е скоро, но това състояние ни е почти от 2 месеца, така че не знам кога ще е. Все още я къпим през 2 дена, т.е. на трети ден и така. През 2. Спането й е от около 5 вечерта, след обяд, до около 5 сутринта, което е за нея са 12 часа. И да, сега прави 2 дремки, една около 9-10 и една около 12-1. Така че общо и си събират 14 часа сън, които трябва за толкова голямо дете. Но просто много е хубаво, като заспива към 5, защото дори ако ми се наложи ми се да отида до поща или каквото и да е вечер, съм спокойна, че дори таткото работи до 6, съм спокойна, че тя си е заспала и няма да го притеснява и мога да изляза, но ставането в 5 сутринта не е изключително приятно, но такова е, мамите сме така. Друго, което се случва, обръща се на глас, реагира. Сега не мога да кажа, че се реагира на името, защото аз обикновено повикам я 1-2 пъти по име и после я повиквам и казвам "Ехо, мамо!" И тя просто се обръща. Смятам по-скоро, че реагира, че някой казва. Смятам, че разпознава хората отдалече или поне тя вече основно вижда само мен и баща си, но все пак
забелязва ни като сме на другия край на стаята. Заспива си сама и си смуче пръста, да, все още не обича биберони и така. Общо взето, мисля, че е това. Все още сме на номер 3 памперс, не съм написала, че си сменя памперса. Сменихме памперса от номер 2 на номер 3, защото реално стана 7 кила и нещо е в момента и сме на номер 3 памперс от може би месец, може би като стана на 5 месеца някъде. И смених памперса и ще караме така. Те са до 10 кг, така че ще караме така. Мисля, че е това. Искам да направя само за захранването, но общо взето захранването има толкова много клипчета. Започваме с basic зеленчуците, с основните зеленчуци. Гледах едно клипче на Ася Демирева, която препоръчва да се почват с светлите зеленчуци, след това да се вкара зелените и след това оранжевите. Аз започнах с бял морков на хип, пащърнак и картофи. Сега въвеждам към белия морков, който вече е затвърден. И след това отворила съм едно гербер зелено, което са грах с броколи и тиквичка, което в последствие разбрах, че не е хубаво да са 3 зеленчука едновременно, защото ако получи някаква реакция, няма да знаем от кой зеленчук е. Но дадах и веднъж буквално една лъжичка и след това разбрах, че не трябва и просто спрях да й давам. Не получи реакция, предполагам, че всичко ще е наред. Като цяло и аз и бащата не сме алергични към нищо, нямаме никакви такива склонности, някакви интолеранс към разни неща, нетолерантности. Съответно, смятам, че всичко ще е наред с захранването и може би след месец, след 2-3 седмици ще започна да й давам и парченца моркови, парченца тиквички. Още взето забавато, но малко по-късно. Искам някакси да ги смеся, просто да са смесено пюрета с забава и да видим какво ще стане. Благодаря ви. Малко се забавям с клипчетата, просто защото това от 5 до 5 и като цяло сега има и повече работа таткото и аз трябва да я гледам. Тя сега е по-адекватна, говорим си, играем си. Не си говорим, но не издава думи между другото. Издава си само звуци все още, но така, за това ще правя от малките клипчета с телефона ми, просто ми е по-лесно, така ще мога да правя повече. И разбира се, важните като това ще ги правим така с камерата и микрофона и всичко. И така, желая ви страхотен ден. Благодаря ви за subs и за лайкс. И така, всичко добро.